И предполагам важна победа за Дубава на Лудогорец. По-лесно ли ще дишате вече? Ние дишаме по един и същи начин. От първия ден залагаме единствено и само на футбола. И знаем, че ще дойде момента, в който ще спечелим на чужд терен, защото това ни е първа победа от началото на първенството. Мисля само, че мога да поздравя тези млади футболисти за това, че през цялото време не се притесняваха, а залагаха на притежание на топката и на изнасяне, въпреки резултата, въпреки терена, въпреки, че сме гости, въпреки, че точките са важни за двата отбора, но ние през цялото време старахме да играем в футбол и мисля, че бяхме по-подредени и по-добри отбор от отбор на Поморие. Много талантливи деца, буквално видяхме наистина днес. Мислите ли, ваше лично мнение, че някой от тях може да се наложи в първия отбор на Лудогорец? Тренерското ръководство на втори отбор знае, че трябва да мине технологично време и със сигурност тези деца ще бъдат облика на А-група. Изключително много се надявам. Знаете, че Светослав Ковачев вече взима участие в първи отбор. Ще има и други млади състезатели, които ще бъдат част от първи отбор. Просто Лудогорец очаква точния момент в точното време, за да бъдат наложени тези млади състезатели. Кога мислите, че може да се случи това, да видим гръбнака на Лудогорец, изграден от собствени кадри? Първо, нашия втори отбор е на 2 години и половина. След като тук ни трябваше време да го изградим този отбор и виждаме, че със всеки изминал кръг нашия отбор играе с по-голямо самочувствие, доста по-уверено. Това означава, че ще трябва да мине и време в първи отбор, да се вкарват по-етапно, по един, по двама, по трима, от всеки набор, тези, които показват най-добри резултати, най-добри качества, да влезат, но това ще стане, както казах, по-етапно.